Париж. Ето и цвете от мен. Какви сте били, ви до днес са прави. Във Франция вече сте ви. Париж е ключът към света. Париж радва тук ме и вас. Къде по двойки? Ви по Ларю. И скоро в Париж ще забере. Ще значи любов. За нея и в бойце готов. Любов тук напред. И в Поли Бержер. Париж е изкуство това. Париж е ключът към света. Улала! Ако ти почувстваш, че си тъжен, сила при нас тук. Мулен Руж! Не умувай, а танцувай кан-кан! Всеки може кан-кан! Да танцува ту! Париж е вратата към нас. Принцесо, намерихте аз. Зная, че ти ще си идеш, нали? Париж е вратата. Ще бъдеш красива за нас. Танцувай сега. Беди забрави. Света светлина! А очакват те. Какво е?